Обичате ли солта? А знаете ли, че тя може да е тихият враг на вашето сърце? Добре дошли в канала Здраве и вода, където всяка седмица ви даваме практични съвети за по-добър живот и по-здраво тяло. Днес ще говорим за нещо, което присъства в почти всяко ястие – натрият. Въпреки че е необходим за нормалните функции на тялото, прекомерното му количество повишава риска от високо кръвно, инсулт и сърдечни заболявания. Световната здравна организация препоръчва не повече от 2300 мг натрий на ден, но повечето хора надвишават тази доза, без да осъзнават. Преди да продължим, абонирайте се за нашия канал, харесайте видеото и го споделете с любим човек, защото здравето е най-добрият подарък. Как да намалите натрия, без да жертвате вкуса? Първо, четете етикетите. Внимавайте с скритите източници като натриев нитрит и глутамат. Второ, гответе у дома и използвайте пресни продукти. Заменете солта с билки, подправки, лимон, чесън и оцет. Избягвайте преработени и пакетирани храни. Те са пълни с натрий. Бъдете внимателни и с ресторантската храна. Поръчвайте сосовете отделно и поискайте ястия без добавена сол. И не забравяйте, пийте вода. Тя помага да изхвърлите излишния натрий от организма. Ако това видео ви е било полезно, харесайте го, споделете и се абонирайте за Здраве и вода. Нека заедно се грижим за нашето сърце и дълголетие. До скоро!